В предишния епизод. Благодаря! Благодаря, публико! А вие какво правите всеки ден? Палячо! Нещастник! Прекали! Какво става? Защо сте започнали забавлението без мен? Не се бъркай, глупако! Ще правя каквото си искам. Благодарение на теб станах за смях. Не исках да става така. Пако, върви по дяволите. Ще го измъкна оттам. Когато излезем, влизаш, взимаш лаптопа и го слагаш в раницата на Едо. С един куршум, 2 заека. Крадец! Крадец! Кълна се, че не разбирам, братле. Тогава нека ти обясня. Ти си един долен крадец. Полудя ли? Какво ти става? Каза ми да ти пазя раницата и това направих. Защо ми е да ти крада лаптопа? Защото ти е в кръвта. Не прекалявай. Ти си крадец, Едо. Лола Марсели, Хавиер Албала, Раул Пеня, Амая Саламанка, Мария Кастро, Марио Касас, Ароа Химено, Йон Гонсалес, Гиермо Бариентос, Йосеп Линуеса, Вирхиния Родригес и Антонио Ортелано. СМС. Дилъри без граници. Как е попаднал лаптопа на Хавиер Йоренс в раницата ви? Сериозно ли ми говорите? Нали не мислите, че съм ви поканил на кафе? Нека ви изясня нещо. Вие сте в този колеж, защото ни помолиха. Но вашето място не е тук. Какво правите? Обаждам се на Кристина. Мислите ли, че искам да се върна в изправителния дом? Знам, че не ми е мястото тук, но не съм глупак. Ще използвам възможността, която ми се дава. Кълна се, че не съм пипал този компютър. Моля ви, слушайте ме. И тогава правете каквото решите. Много добре. Тук има много хора, които мислят, че това не е моето място. Постоянно се заяждат с мен. Правят живота ми ад. Не бих причинил това на Хави. Той е единственият ми приятел тук. Ти си долен крадец. Съсипал си записите ми. Внимавай с речника, Йоренс. Какви записи? Щупил си го. Знаеше колко са важни тези записи. Как можа да го направиш? Не разбирам. Добре. Аз ще се погрижа. Моля те, излез. Хави, аз... Прекрасно. Почти ви повярвах. Хайме, за онзи ден. Един момент. Съжалявам, За какво? че не ви повярвах. Дойдох да ви кажа, че се оттеглям. Гонсало, Не го правете. Имам нужда от помощта ви. какво се е променило? Бяхте права. Аз съм жертвата. Ще платя за чуждите грешки. Откъде да знам, че няма да си промените мнението? Няма как. Но ако се призная за виновен, ще ми лепнат 20 години. Жена ми обясни всичко и аз си вярвам. Тя не се ли нуждае вече от психиатър? Кристина, ако някога сте ми вярвали, моля ви да го направите отново.
Добре. Още нещо. Не искам Гонсало да участва в защитата ми. Това е невъзможно. Гонсало ми е съдружник и... Точно за това. Съдружникът ви ме излъга веднъж и ако може, ще го направи отново. Няма да се спре заради никого, дори заради вас. Това, което искате е... Това, което искаме, е най-добре и за двама ни. Лусия! Любимата ми маса. Спокойна и с изглед към буклука. Липсваш ми. Съжалявам, Хави. Беше прав за Пако и... За това, че трябва да вярваш на приятелите си. За второто не съм толкова сигурен. Едо ми открадна лаптопа. Едо? Да, същият. Съсипал ми е диска, единственият ми шанс. Единственият ти шанс за какво? Баща ми беше уредил среща с един известен продуцент. Трябваше да се срещнем и да поговорим, но изникна нещо. Какво? Ами... Дълга история. Не може ли да се видите отново? Да, имам среща с него днес. Но нямам диска. Нямам го. Ще го имаш. Аз ще ти помогна. Свърши се. Няма да бъдем изтривалки на никого. Алваро, обади ми се. Пак е на гласова поща. Може да има много работа или да е в затвора. Или на някоя секретна мисия. Соня, успокой се. Алваро не е такъв, познавам го. До сега трябваше да се обади. Обади се в академията. Не, направо ще отида. Какво мислиш? Паула, слушаш ли ме? Да. Не знам какво ще правим, Пако. Вземи пари от баща си. Искаш да помоля баща си за 900 евро. И какво да му кажа? Че животът ти е в опасност. Измисли нещо, Пако. Ти си луд. Не. Бащата ти дава колкото искаш и за разлика от моя не задава въпроси. Да, но това са много пари. Добре. Кажи му, че ще отворим благотворителна фирма. Благотворителна фирма? Каква по-точно? Дилъри без граница. Пако, картата струва толкова, колкото каже Хуан. Разбираш ли? Разбираш ли? Знам, че ти е сестра, но вече не я понасям. Прави като нас. Не я слушай. Много е притеснена за Алваро. Академията за войници не е почивна станция. Сигурно е зает. Да, но иска да отиде и да го види лично. Какво? Отива при него, Пако. Хайде, всички вътре. Хайде, деца. Какво по дяволите става? Алберто! Скъпи Алберто, каква изненада. Ти тук. Ще пиеш ли нещо? Стига си се преструвал. Алберто, това не е инфотекса. Тук не сме съдружници, не ми говори така. Съдружничката ти е поела случая на Хайме Сера. Кой дава заповедите тук, ти или тя? И? Искам обяснение. Да съм се провалял някога? Никога не е късно. Не се тревожи. Не можеш ли да контролираш съдружничката си? Съмнението ти ме обижда. Дойдох, за да чуя това, което искам. Хайме Сера ще излезе виновен. Добре. Пако ще бъде Ромео. Делгадо Харана. В час по литература сме. Говорим за Шекспир. Ти къде си? Жулиета ще е Лусия. Аз? Тя? Втора част на среща с Бухала. Тишина. Трагедията на Ромео и Жулиета. Втора част, втора сцена. Ето и текстовете. Хайде. Хайде, елате. Искам всички да внимават. Може ли да си правим самолетчета? О, Ромео! О, Ромео!
Ако друго беше името ти, щях да те обичам. Да те обичам... Извинете. Само името ти е мой враг. Монтеки. Какво е Монтеки? Нито ръка, нито крак, нито лице, нито някоя част, която да принадлежи на човек. Ромео, откажи се от името си. И вместо него, вземи мен. Такава, каквато съм. Така да бъде. Наричаме просто любов. От днес нататък тъй ще се наричам. Вече не съм Ромео. Чак, аз ти повярвах. По дяволите. Какво има? Имам вирус в хард диска, това е проблема. Вкарали са ти вирус? Но нали имаш антивирусни програми? Когато са го взели, са качили едно видео, казва се срещата на Бухала. Съжалявам. Какво нещо? Кое? Исках да кажа, че срещата с продуцента се провали заради това видео. Исках да те предупредя. Заради него изгубих и диска. Видеото прилича на японски филм на ужасите. Кой ли е бил? Не знам. Качили са го в интернет, така че всеки Всеки, освен Едо. трябва да говори с него. Слушай, Хави, видя ли ни днес с Пако? Как изиграхме сцената? Беше прекрасна. Наистина? Мисля, че Пако се въодушеви. Какво? Да, гледахме се в очите и видях. Какво си видяла? Пако ще ти причини само болка. Знам. Не ми излези с адвокатските си номера, че не съм нормална. Странният тук си ти и искам да знам защо. Кристина, какво става? Никога не сме се карали така. Никога не си ме лъгал. Управлението на Инфотекса няма нищо общо с кантората. Искам да ти е ясно. Не мисля така. Искам да знам цялата истина за тази фирма и за Хайме Сера. Ако този човек се признае за виновен, няма да излезе никога от затвора. Ще отиде в затвора, защото е виновен. Не е възможно в такава фирма да има само един виновен. Гонсало, кажи ми истината, ще те подкрепя. Не искам да спорим повече. Имаме сериозен проблем. Нямаме никакъв проблем. Случаят на Хайме Сера е мой. Кристина. Много си красива днес. Татко, трябват ми пари. Колко? 900 евро. Добре. Няма ли да попиташ за какво са? Защо? Не знам. Това са много пари. Затова очакваме ти сам да ни кажеш. Трябват ми за един театрален курс. Когато бях млад и аз играех в театъра. Така се запознахме. Аз играех Джулиета, а той Ромео. Казвала си ни го 1 милион пъти. Добре. Знам, че сме едно щастливо семейство, но никой ли не го интересува проблема ми? Какво има, миличка? Извинявай, но имам много работа в академията. Дай ми малко време. Ще ти се обадя, когато мога. Целувки. Много мило. Много мило? От 2 дена не знам нищо за него, а той ми пише само това. Ще ти кажа какво мисля, дъще. На мъжете не им харесва да ги притискат. Те са различни. Наистина. Знаеш ли, мамо, това не ми харесва. Обичам Алваро и искам да знам къде е. А ако наистина го обичаш, не го притискай. Дай му малко свобода. Соня, когато един мъж иска време, най-добре му го дай. Повярвай ми. Повярвай.
Само едно е по-лошо от богатите хора. Богати хора, които правят добрини. Какво каза? Мислехте за различна, но и ти си като другите. Ще си събера неща. Не, трябва да поговорим. Кажи, Луиса. Да, забравих. Трябва да тръгвам. Ще говорим по-късно. Съжалявам, Лусия. Аз просто не исках. Те са ми приятели и зависи от тях. Защо? Как така защо? Защото всички сме една компания, нали? Нормално е. Не е нормално да унижаваш другите. Помоли ме за каквото искаш и ще го направя. Но ми прости. Не мога. Какво искаш? Извинявай, знам, че не си бил ти. Предполага се, че съм по-различен от останалите, но се държах като тях, дори по-лошо, защото ти си ми приятел. Късно е, братле. Връщат ме в изправителния. Ще им кажа какво е станало. Няма значение. Ако не е това, ще е друго. Не можеш да се откажеш толкова лесно. Това не е моето място. Нито пък моето. Карали са ми видеото с Лусия, после са го включили към интернет и са ми напълнили лаптопа с вируси. Взели са го и са се опитали да те натупят. Почакай. Тази сутрин, когато ми остави раницата, Паула и Соня ме разсейваха. Казах ти, нали? Паула и Соня, да, те със сигурност имат видеото. И са го вкарали в лаптопа ти. Паула. Крис, не беше нужно да идваш до тук. Не, искам да ги прегледам тази вечер. Слушай, тази сутрин ви чух как се карате с Гонсало. Какво ще стане с кантората? Луиса, с Гонсало сме съдружници от факултета. Прекарали сме много време заедно. Понякога се случва и да се скараме. Да, но мисля, че криете нещо от мен. Гонсало се е забъркал в мръсни сделки. Какво? Не може да бъде. Нали ти е пратил съобщение? Какво повече искаш? Да, но можеше да е по-мил. Нали ти е казал, че има много работа? Остави го. Здравей, Паула. Една минутка и те оставям. Да наймаш добра причина, за да ме безпокоиш. Искам да дразня Лусия. Ще дразниш някой, който ти харесва? Ще дразня някой, който ме отбягва. Интересно. Любов между перковци. Говори, слушам те. Ще дойдеш ли с мен? Жаден съм. До сега тичах. Искам малко вода. Добре. Да вървим. Какво правиш? Къде си, Паула? Вече съм тук. Чакам те повече от минута. Стига. И до банята ли не мога да отида? Добре. По дяволите. Майка ми изгони Едо на улицата. Нали вече ми каза? Наистина? Чувствам се виновна. И аз. Този път прекалихме. Какви ги говориш, заслужава си го. Идеята с компютъра на Хави беше гениална. Да, но не разчитай на мен повече. Алваро ми е достатъчен. Хрумна ми по-добра идея. Мислите се за много умни ли? Да видим какво ще каже майка ти за това, признанието ти.
Колко съм глупава. Изобщо не мога да се оправям с техниката. Толкова си жалка. Да, но тази нощ ще спя в моето легло. А ти отиваш в онази кочина. Хайде, махай се от тук. Ти също, махай се, загубеняко. По-живо! Какво правиш тук? Лусия, аз... Първо ми се присниваше, сега идваш да ми чупиш прозорците. Не мислиш ли, че ме унижи достатъчно? Не, Какво? не исках да кажа това. Имах предвид... Откажи се, Бенволио. Да кръстосаме шпаги. Господа, защитете своята чест. Не беше това. Не. Това е, което исках да ти кажа. Ромео и Жулиета, трета част, втора сцена. Знаеш ли какво? Омръзна ми от Шекспир. Освен това игра ужасно. Не, моля те. Продължавай. Какво? Каза, че ще направиш всичко, нали? Продължавай. Ще ми простиш ли? Не знам. О, Капулети! Ако искаш, мога да ти направя и рап версия. О, Ромео! Капулети! Дочуване. Кой беше? Обадиха се от Академията на Алваро. Защо на нас? Защото преди това са звъняли от тях, но там не знаят нищо. Нищо. Алваро не се е върнал в Академията. Води се официално за дезертьор. Соня! Как си, миличка? Преди 5 минути ме попита същото. Добре съм, а ти? И аз? Този и след обед получи съобщение от Алваро, нали? Да, нали ти го прочетох? Какво пишеше? Че е много зад в Академията. Какво има? Защо ме разпитвате? Алваро не се е явил в Академията. Изчезнал е. Какво? Но... Да. Родителите на Алваро са. Дъще! Ела, Пепе, донеси вода. Отивам. Хайде, миличка. Хайде, бързо. Бързо, вземи това. Хайде, мила. Почакай. Вдигни я. Дъще! Първо водата, после ще й дам това. Това не го казва Ромео, а глупака Капулети. На мен Ромео ми се струва малко глупав. Капулети. О, млад развратнико! Нещастно създание! Чуй какво ти казвам. Или в четвъртък ще отидеш в църквата, или няма да ме гледаш повече в очите. Много глупав ми се... Лусия? По дяволите, така е, като импровизирам. Пако? Почакай. You make me whole again, living in shadows and just wait a little while. You can bring back my smile. I wanna love you right. Stand up alone and fight. Wanna be by your side. You make me whole again. Ако си отидеш, значи е вярно. Кое? Че винаги печелят лошите. Мислех си, че печелят добрите. Само във филмите за супергерои. В истинския живот има само едно име за добрите – загубеняци.
Хави, какво правиш тук? Кристина, мислех, че ти си е различна. Какво ти става? Защо и говориш така? Различно от кого? Едо не е откраднал лаптопа ми. Тогава кой е бил? Паула. Сине, струва ми се много хубаво, че най-после си намерил приятел и искаш да го защитиш. Много благородно от твоя страна. Татко. Паула, защо не кажеш истината? Коя от всички? Истината за живота или за глупостта ти? Стига ми истината за това, кой открадна лаптопа ми. Точно тази не и аз знам. Записал съм разговора ти с Соня. Кристина, ти си адвокатка. Това е доказателство, нали? Вярно ли е, Паула? Да, вярно е. Но мамо рано или късно щеше да открадне нещо. В кръвта му е. Не исках да се привързваш към него. Може ли да знам как сте ми записали разговора? Не сме. Какво? Не сме го записали. Кажи ми, кой разби сърцето ти и ще му съсипя живота? Не е това. Тогава какво е? Притеснена съм за кантората. Но това е смешно. Никога не сме били по-добре. Тогава защо Кристина те подозира? Какво подозира? Не знам, казва, че си замесен в проблеми. Виж, единствената замесена в проблеми е Кристина. Разбра ли? Всичко ще се оправи, миличка. Всичко ще се оправи. Ти си крадец, Едо. Защо ми е да крада лаптопа ти? Защото ти е в кръвта. Не прекалявай. Едо ми открадна лаптопа. Едо? Да, същият. Съсипал ми е диска, единственият ми шанс. Знам, че ти е сестра, но вече не я понасям. Прави като нас. Не я слушай. Много е притеснена за Алваро. Академията за войници не е почивна станция. Сигурно е зет. Да, но иска да отиде и да го види лично. Какво? Родителите на Алваруса. Какво? Дъще! Стига ми истината за това, кой открадна лаптопа ми. Вярно ли е, Паула? Да, вярно е. Но мамо рано или късно щеше да открадне нещо. В кръвта му е.